Не мога да направя реден път. Че се по този камък ще има нещо ли? Я вижда дали ще чуеш се. Да обърнем камъка се. Ема аз едвам така я фащам птица. Не, този камък е прекалено голям. Чакайте. Но той е много прекалено голям за това. За тази малка. Ето е. Ти я хващаш. Я вижте. Оставя малката тя не остана. Не. Не, да, не. Малка там се разписа така дълго.